За втора поредна година Ботевградската гимназия участва в умен с училище Бартоломео Лоренци в град Фомане, Италия. Както и миналата година, българската група първа посети партньорите си по проекта. Дните от 22 до 26 бяха изключително вълнуващи за нашия малък екип. 20 ученици от 8 и 9 клас и 4-мата ни ръководители, преподавателите Ценка Пеева, Десислава Ангелова, Стефка Граматикова и Паулина Дякова. Дъждовна София ни изпрати без проблем към Милан, където рано сутринта на 22 март групата ни кацна на летище Бергамо. Малко по-късно бяхме топло посрещнати от своите нови приятели. И тъй като в този първи ден от гостуването ни Италия ни посрещна с пролетно слънце, всички заедно се разходихме из великолепното, малко, но живописно градче Фомане. След първата опознавателна вечер с семействата на нашите връстници, започна и запознанството ни с богатата културна история на Италия. За втория ден домакините бяха организирали посещение на Верона, един от най-забележителните европейски градове. Повечето от нас за първи път се изправиха пред величието на средновековната архитектура в католическия Запад. Затова базиликата Сан Зено веднага ни впечатли. Невероятна беше и гледката на Пяца Бра, централният площад в града, където се намира известната арена Ди Верона, както и редица други забележителни средновековни сгради. За тяхната история и съвременно предназначение ни разказа Ана Лиса, преподавател по английски език в училището Домакин. Hi, what can you tell me about the place that we are now in the moment? Now we are in the largest square of Verona. It is called Piazza Bra. It is a very beautiful square when people come during the weekend also for a walk. Вероятно голяма част от европейците свързват Верона най-вече с романтичната история за Ромео и Жулиета, пресъздадена в световно известната едноименна драма на Шекспир.
Огромно беше и нашето вълнение, когато пристъпихме в дома на фамилията Каполети. Родната къща на Жулиета днес е атрактивна туристическа дестинация. Не пропуснахме, разбира се, да се снимаме пред скулптурата на Жулиета, защото поверието гласи, че ако докоснеш ръката и гърдата й и си пожелаеш нещо, то ще се сбъдне. Написахме и имената си на стената на влюбените, заразени от романтиката и вълшебството на това място. В края на този ден обаче, слънчева Италия ни показа и другото си лице. Това по никакъв начин не ни развали настроението, макар да създаде известни неудобства в обиколката на единствената по рода си в цял свят Венеция. С героически стоицизъм се потопихме и в буквалния, и в преносния смисъл в атмосферата на този град, защото вода имаше не само около нас, а и над нас. Не само ние, но и венецианците ще запомнят 25 март 2013 година, защото по техните думи там от 15 години не е валял сняг, а за нас – заваля. Това е Толия. Тя ще ни каже малко повече за Венеция, ще ни разкаже. Тя е местна, така че очаквам малко информация от нея. So, Tulia, can you tell us something about Venezia? About the weather, we have a snow and March is something strange, special for you. So we hope you will come back and again and see Venice with the sunshine. Venice is very nice, and if we don't be very fast, we will see also the sea coming here in Piazza San Marco. So we'll have everything special. Like the Bulgarian people, I mean, what do you think about us? These Bulgarians or Bulgarians in general, you are very fine. No, I like Bulgarians. I have a lot of friends in Bulgaria. I hope you will come back soon. Of course. Okay. Thank you, Tulia. Въпреки всичко, видяхме моста на въздишките, двореца на дождите, катедралата Сан Стефано, в която честно казано се скрихме, за да се постоплим. И площада Сан Марко без много гълъби, вероятно като нас, скрили се заради студа. Не успяхме да се качим на гондола, но другия път ще го направим. Последния ден прекарахме в училището на Фомана, където групата ни представи забавна презентация и клип, посветен на 100 годишния юбилей на нашата гимназия. The music in this video is also like in the presentation because this is our anthem from our school, written by Stefka Belatikova. Parlava così a casa. Parlava così. Италианците пък ни научиха да програмираме роботи.
Упражненията по роботика ни заинтригуваха и през цялото време се забавлявахме. До последния момент всички пяхме и танцувахме. А на раздяла, подразбира се, плакахме. Но... Ето какво ни пожелаха. Нашите италиански приятели на тръгване. България, очаквай ни! Това обаче не е всичко. Това е само трейлър от филма, който клуб училищни медии с ръководител госпожа Стефка Граматикова подготвя за посещението на българската група в Италия. И той ще е само първа серия. Втората е посветена на визитата на италианските ни приятели в Ботевград от 3 до 7 юни. Очаквайте го скоро в ефира на ПМГ ТВ. Чао! Аривидерчи!